Здравейте хора, аз съм Валентин. Днеска ще направим, ще викаме Дама Пика. Ще видим какво става. Аре, тук имаме лист. Ето. Има малко. Така. Масай топлама. Така. Някъде да ми помогне. Така. Трябва да го слагаме така. Брито, це е табличко? Брак. Таблет е. Безусно ще е. Сега. Чакайте. Видя ли са? Да, видя. Дама Пика. Тук ли си? Не, как не си тук? Да, тук е. Да не го ядосваме. Дама Пика. Ще ни убиеш ли? Как? Ой. От мен е толкова скоро. Стана и бай-бай.